смялка. Тя смялка, ма Тя не той. съм сигурен. Мяу, мяу, мяу. Може пък да... Че не съм сигурен. Не, няма не такова мога. нещо. Да, не. Мяу, мяу, мяу. Лев. Така. Лео иска да изяде гъза. Сега ще Той буквално само скача и хваща така гъза. И сега какво ще качиш в YouTube? А? За мяу-мяу. Ще го качиш в YouTube? Да, мяу-мяу. Си тъп. Стоп, иска да кажа. Това е моята котка. Ще те таксувам. Ще я снимаш. Това е просто котка, брат. Не е само котка. Това е вълшебна котка. Какво прави? Това ще гъс. Леочо. Кое? Гледат. О. Лео ще захожда първа. Мяу, мяу, мяу. Мяу, мяу, мяу. Аз спирам, защото няма да заходи. Той иска храна, мисля. Той си ме финти храна, да. Мяу, мяу, мяу. Мяу,